Седнете или легнете удобно. Оставете тежестта да се разлее на пода, на стола. Или на това, върху което сте седнали. Позволете си очите ви нежно да се затворят. Отделете един миг, за да се настаните в пространството около вас. Позволете на тялото си да се отпусне и на умът ви да се подготви за едно вътрешно пътуване. Позволете на моят глас да ви води. Нека да започнем с дишането. Дишайте дълбоко през носа и издишайте бавно през устата. Почувствайте как белите ви дробове се разширяват при вдишване, се изпразват при издишване. С всяко дишане си позволете да пристигнете напълно в този момент. Пуснете мислите за миналото и се освободете от тревогите за бъдещето. Сега насочете внимание към вашето тяло. Почувствайте връзката между вас и земята под вас. Забележете как земята ви държи, подкрепяйки ви без усилие. Вие сте в безопасност. Вие сте тук. Вие сте в настоящето, в този момент. Докато вдишвате дълбоко, позволете на ума си леко да се върне към изминалата година. Представете си я като времева линия, простираща се зад вас, като всяка минута е нишка в тъканта на живота ви. Спомнете си някои от важните моменти през изминалата година. Моменти на радост, на учене или дори предизвикателства, които ви помогнаха да израснете. Какво научихте от тези преживявания? За какво сте най-благодарни? Прекарайте миг в признаване на тези моменти. Почувствайте благодарност за уроците и силата, които ви донесаха. Ако се появят трудни моменти, изпратете им състрадание и светлина. Те са част от вашето пътуване. Те не ви определят. Може да си кажете, въпреки че се случи еди какво си нещо, аз избирам да харесвам и обичам себе си.
Повторете няколко пъти с преживяванията, колкото е необходимо. Когато усетите, че сте готови, си представете как се освобождавате от всичко, което вече не ви е нужно. Може да си ги представите като тежести, като товари, или да ги визуализирате като картинки на съмнения, страхове, може би и като облаци в небето. С всяко издишване усещайте как те се разтоварят. С всяко издишване усещайте как те се разтварят, отнесени от лек вятър. Вече не е нужно да ги държите. Докато издишате, мислено си кажете: освобождавам това, от което вече нямам нужда. Приветствам яснота, мир и надежда. Почувствайте как лекотата във вас расте, докато създавате пространство за предстоящата година. Сега нека насочим фокусът ви напред. Представете си предстоящата година като отворен път, който се разстила пред вас. Път, пълен с възможности и обещания, който само чака вие да го извървите. Визуализирайте как искате да се чувствате през тази година. Какви емоции искате да изпитате? Радост, любов, увереност, мир. Каквото и да резонира с вас, поканете го в съзнанието си сега.
Сега може да сложите конкретни цели или намерения. Те могат да бъдат големи или малки, лични или професионални. Вижте тези намерения като ярки светлини на вашия път. Всяка светлина представлява нещо, което искате да постигнете или преживеете. Създайте или приемете. Всяка светлина представлява нещо, което искате да постигнете, създадете или приемете през идната година. Представете си как се движите към тези светлини с лекота и вълнение. Отделете миг, за да почувствате благодарност за възможностите, които ви очакват. Докато вървите по този път на предстоящата година, насочете вниманието си навътре. Почувствайте силата, която вече съществува във вас. Имате всичко необходимо, за да успеете, да преодолеете и процъфтите. Повтаряйте тези утвърждения тихо или на висок глас. Готов съм за възможностите, които ме очакват. Вярвам в способността си да израствам и да се развивам. Заслужавам успех и радост, които искам. Почувствайте как тези думи резонират дълбоко, закотвяйки ви в самоувереност и устойчивост. Сега отделете момент, за да се справите с всичко, което може да ви попречи. Представете си пътя напред. Има ли блокади, бариери? Те могат да са под формата на страх или съмнение в себе си. Може би външни предизвикателства или навици, които вече не ви служат. Визуализирайте как стоите пред тези препятствия. Дишайте дълбоко и почувствайте как смелостта ви нараства. Сега вижте как тези бариери се разтварят, докато се фокусирате върху силата и решимостта си. Представете си как преминавате през тях с лекота и увереност. Докато преодолявате тези препятствия, кажете: по-силен съм от всяко предизвикателство. Готов съм да продължа напред. Почувствайте как пътя пред вас се
изчиства стъпка по стъпка. Дайте си време да интегрирате преживяното. Изпратете светлина на всичко, което предстои през следващата година. Бъдете благословени. Пожелавам ви една прекрасна и вълшебна година.